Рекордно ниски води на Дунав за този сезон са измерени последните два дни. За последните 100 години в средата на октомври водния стоеж не е бил толкова нисък, сочат данните на Агенцията за поддържане и проучване на реката. Означава ли това, че са се появили критични участъци? Има ли риск за корабоплаването? Отиваме в Русе при Наталия Йорданова, която да ни разкаже повече. Наталия, здравей! Здравейте, на брега на река Дунав сме. Точно за това да обясним какво означава рекордно ниското ниво и всъщност по-скоро новината тръгна в общественото пространство заради това, че не е обичайно за този сезон на Дунав да е на такива ниски нива. Изпълнителният директор на Агенцията за поддържане и проучване на река Дунав, господин Занев, е до мен. Добър ден първо. Добър ден. Да ни обясните първо, казвате 3 дена рекордно ниски нива. Кажете ни колко е в момента водния стоеж и защо казваме, че е рекордно нисък в този период на годината? Днес регистрираният воден стоеж при водомерен пост Русе е минус 34, което е рекорд за днешната дата, както за вчера и за предния ден. Като преди това, през 2018 година, за тази дата измерения минимум е бил минус 12 см. Тоест, ние говорим минус 12 см от условна кота 0, вода си има, плавателния път е експлоатиран, ние видяхме преди малко и кораби. Все пак имахме рекордно ниски нива миналата година, ако се не лъжа, лятото. Тогава колко беше паднало нивото и мисля, че беше спряно и корабоплаването на доста места, така че това не е прецедент. Минус 34 е измерено днес, като миналата година бяхме достигнали до минус 72, което беше само на 1 см от историческия минимум, който е регистриран някога, от минус 73 през 2003 година. Специфичното тук е, че обикновено тези отрицателни нива на реката се наблюдават през летния сезон, а сега е необичайно, защото през есенно-зимния период вече очакваме дъждове, а такива, както виждаме, няма. Явно няма и в Западна Европа, и притоците на Дунав също не са пълноводни. Може би това е основната причина. Точно така, да. Нека да кажем сега, тъй като вашата работа е свързана с това тази водна магистрала да бъде обезпечена за корабоплаване и за пътнически и за товарни кораби. Има ли критични участъци в момента, където изчакват кораби? Вчера говорих с морска администрация, разбрах от тях, че за вчера няма. Днес вашата информация каква е? Информацията, която имаме за днес е, че няма струпвания на кораби около критичните участъци. Ако има изчакващи кораби, те са единични случаи. Тоест, те изчакват евентуално по-висока вода или възможност да претоварят товара си на друг плавателен съд, за да могат да преминат плитките места. Да, точно така. Така, нека да кажем обикновено около Вардим, Белене, там са критичните участъци. Вие поддържате тази част на плавателния път. В момента там нивото нормално ли е за преминаване? Обикновено критичните участъци, лимитиращите критични участъци са в района на островите Белене, Вардим и Батин. Там в момента наблюдаваме дълбочини от около 1 метър и 80 см, което е достатъчно за преминаване на кораби с съответното натоварване. Вчера говорихме с вас, че се наблюдава и един нов така наречен прак по реката в района на Силистра. Какво правите там? Осигурявате ли също плавателния път и по какъв начин? За разлика от обикновено възникващите критични участъци, които вече споменахме в Белене и Вардим, тази година се появи отново, няколко години не беше активен този критичен участък в района на остров Ветрен. Там в момента имаме дълбочини от около 1,70-1,80, но в момента извършваме удълбочаване, като тази година сме издрагирали около 300 000 кубични метра, които са върнати обратно в реката. Всъщност, аз извинявайте, че ви прекъсвам. Вчера имахме възможност да видим и новата техника, с която разполагате, за да картографирате дъното. Обяснете ни, реката непрестанно мени дъното си. Тези карти, които подготвяте, какво се случва в тях и в чия помощ са те?
Спецификата на българския участък на река Дунав е, че той е свободно течащ, не е регулиран и има много, много фини наноси, които течението носи, и там на места, където течението се забавя, те се натрупват. Поради тази причина се образуват плитчини и критични участъци. Така. И вие ги картографирате и предоставяте картите в електронен вид на всички корабособственици и капитани на кораби, нали така? Да. Вчера имахме удоволствието да представим ново закупеното ни хидрографско оборудване, което вече успяхме да използваме при изготвянето на драгажния план за района на остров Ветрен. А ние ще разкажем за него в края на седмицата на нашите зрители. Да кажем, че ще имат възможност в Събуди се да разберат повече и за това как точно се картографира реката. Разбираме в момента, въпреки критичните ниски стойности на река Дунав за този сезон, на този етап няма кораби, които да са закъсали на определени места и да се налага да изчакват по-високи води. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Наталия Йорданова от Рус.